ludilo je pesma, ludilo je. Pozdrav na sljede dečki, dobro, ovdje je kanal Tana, katar me prvo dečki po... Oči oko dvog sada ćete doći, potom sve što trebamo prišći. Dolu u komentar da komentiraš su hashtag žikarmi. No na katar me uvijek je lep širko. Inače dečki, pred početku da vi kažem, zasledajte me obavezno na mojot Instagram profil. Prijavete se na giveaway, otkje imate link u deskripciju, znači vodam giveaway. Na jedna moja majička, znači jedna moja majička i jedna druga ženska majička, znači srekna devojka majička. Tako da odete i prijavete se u giveaway, možete zdobijete majička od novite koji što sada izliguva. Tako da, što pravime deneska? Deneska, znači bukvalno ovo video go snimam u haos, bukvalno. Znači imam ovdje jedan blic, tuka stajam. Imam ovdje drug blic, znači pozadje telefonu. Bukvalno, mnogo blicujem zaradi to što je nešto ova lambata što snimam obično mi otkaže. Zato je posle ova rasvjetata, ne znam što je robota, ne sveti nešto. Tako da deneska će pravime takve reakcije. Šo pravime deneska? Deneska produžujeme serijalot koji ću započnemo, odnosno snimame vtora epizoda od serijalot koji se vika... Stam sekunda. Od serijalot koji se vika pomagame na mladi artisti, odnosno artisti koji ne ste slušali nikova što su mnogo dobri. Tako da možete da započnemo. Znači prv koji bi ono za deneska je za Zeuro, odnosno šo je su kabelot be. Odnosno, ono je vo najnovski pesmata Britney i on беше со неја, значи као дует им беше. Така да, може да започнеме, значи пушчаме снимање и да покажем, значи дечкото снима кавери, снима своји песни, значи се, ма нервирало кабелот. Од све по нешто, али многу е добар и заслужува многу повеќе. Ке го имате и него и други од во дескрипција, одете, лайкнете ги, сабскрибнете ги, пошто сварно заслужуваат. Пуштаме. Значи прво што ќе гледаме е за Зеуро Bluetooth Клинац кавер, значи на песната Bluetooth кавер. Много е яка, значи ќе видите и вие. Али не че буро. Стой, од почеток, пошто јас ја слушав веќе 2-3 пати. Значи братот е цар, одете обовезно помогнете му. Вреди. Една люби другу, ја сам нема Bluetooth. Преќе само вуку, Андријан Муту. Мајмо си на тулу. Толку му е јако погоден аутотюнот и толку му е јако испеано и сврзано се, да е то нереално. Значи, много му е. Неће никад гајби, али срати успут, мрзим то што радим. Го има тоа глас, го има тоа глас шо прави неко хајп. Кеше су луд, шта треба брати платим, јер сваки верс је луксус, свако добро зна. Значи ке слушаме пола кавер и пола негова песна, за да има као баланс, слушайте како од прилика звучи. Да сам узо круну, кренуо са дна, ал нисам скрено успу. Значи мене ово ме вози, пријатно. Еви, скрит, значи и бек вокали, все, цар. Значи обовезно одете лайк да сабскрајбите. Јас сам све што чују, ал превише сам флај, да би јебо курву. Иначе, носам намерно тренерка заради тоа што гол сум долу, ме мрзаше блуза да ставам и јебен. Сома, онда сјебем два, генг је, војска, често претера, је је, оа. Немам времена, бебе, мораш одма негде стај. Една љуби другу, јас сам њима луту, преќе само вуку, ко Андријан Муту. Значи вози, вози буквално, толку ма јако погодена, свака час за дечко. Следната моја е за Зеуро Гето, значи Гето му е ова као соло негова песна. Така да ја зазвам. Ова е иначе рап стил, значи јас такви обожавам. Иначе, кој не знае за мене, јас сум фан на Нона, Страйк, Легијата, олд скул трап музика, тоа много го слушам, много, така да, овој песни ме уживат. Енигма, тие. Знаете, Тонио сам тие. Да, го има тоа почетно. Значи кратко, минута и 20 секунди, али... Значи, не знаеш дали го слушаш него или го слушаш Енигма, значи буквално... Значи, ова песна е нова, ова е 23 март ова година изкарана, али кој има тој олд скул слика, олд скул рап, значи тоа е тоа што се бара, тоа е тоа што се бара. Хектор, живу со вектор, не сам секта и не сам сектор, али живу за светој, тркам дека ти си брука, чука, моја чука. Тоа е тоа командовски рап. Чука, твоја фаца, брукас, бело линије,
А целука сега в какой е курва, ти си нула буря. Сега, сега, не. Али и пък нова дура, много добра буля. И дали пресегурам, никът не сега. Знаеш как ще кажа, фон се бави сериозно с музика и губива. И дали пресегурам, никът не се брукам. Никът не се брукам, никът не се брукам. Никът не се брукам, никът не се брукам. Да, буквално. Така да, ето дечки, това е това, я слушнахте песната, како ще кажав. В дескрипция го имате първият линк, subscribe, лайк, обавезно, царът е много як. Следен го имаме Иван Блу. Иван Блу е исто така, що се дерам толкова. Иван Блу е исто така нов, значи нов, релативно нов, три песни има. И стварно, значи аз еднъж ми видов, ми се завъркомендът и отворих да видам, знаеш. Значи аз кога видя, и еднъж така слушам в съвъртене песната и спот еднъж го видов. И аз кажа, фова, го ставам в реакция, секако, значи секако. Лудило е песна, лудило е. Е, одиме да слушаме. Или да съм да спи. Чекайте кои кадри ги има. Ова, ако не заслужава поддръжка, аз не знам шо. Първите два линка в дескрипция. Лайкнете обавезно и споделяте и шернете и се. Да им помогнем, пошо стварно много ми значи поддръжка на вакви работи. И лайкнете го видеото на вакви. Значи гледайте кои кадри ги фак, колко му е течно видео. Мой са додека се кой ме следи, овен живот сега скрези, али все пак ми е вейби. Парата от джеб си лежи кап, о, кай си бейби. Тоя е тоя, полумакедонски, полуанглийски сборови. Сега сака се, али сега слунко мейби, защо сите луги лажат. Умът приятели ко детство, на кой било тука, кога било най-тежко. Я съм свой лик, они глумат тук често. Иначе ми се допадеше фризурата, коя фури сега се изтрижал, гледам, не му трябваше. Иначе имаше коса како KSI буквално, дрема. Така нещо. Фали не мошо да мислам, ча би цела армия да ме триса. Вузам ко мелодия шо я кинам, вирубай не е до кеша шо го зимам. Чуда не е свето, фали не мошо да мислам. Значи, аз се завозав, искрено, джам, значи не е сега, не е от работа такава да глумам ово вози ово от него. Стварно вози ова, стварно вози. Що е най-фасцинантно. Значи спот преяк, аудио преяко. Не до кеша шо го зимам, проден съм за ова и ке успям за да ви. И сега на ваква яка песна да имам само 1100 прегледи и 130 лайка. Значи одете обовезно лайкнете му 2000 плюс прегледи. Малцки намал квалитет, почти нещо почва да ми кочи, не знам шо е работата. Башка е много едити, много вида едитирам на ден. Нашо мисле в дека нема да постигнам. Има тено ви седам и не можам да спиям. Бебот е далеко до ова, я шо го планирам. Времето прави да се губам и да идам. За това нема шам, много работи да видам. Нема край, сега това знае моят вайб. Сега ми е хай, викай тебе с мая, моят рай не за... Да, ево, ово, ово, сега това знае моят вайб. Сега ми е хай, викай тебе с мая. О, е много як текст, како бака права се све възволим, ще го изкористи. Вали, аз трябва нещо, в нещо да го изкористам. Много ми се топа гълби. Много, много песнава е прея криска. Спотчето е уа, яви гледайте. Спотчето е убаво, се гледа така е во Adobe Premiere изкористено, After Effects изкористено, значи. Се гледа дека има доста... Значи ова е редко, първ таков артист да дойде на сценава и буквално да се появи с убави песни. Обича сите почуват некако по-сто. Да, има и грин скрин, който ще гледаме. Да, има и грин скрин. Да, ооо. Те идам много дваче, приятел, шо пробадам изкори. Не е светофани, не мошо да мислам. Ча ми цела армия да ме деса. Не бъдам ко мелодия, шо я кинам. Вирубай не е до кеша, шо го зимам. Да, значи, страшно пешнище, тоя. Не е светофани, не мошо да мислам. За повеке да слушате вие песната, значи имате в дескрипция линкови дечки, това беше този видео, да гласа за пъдна избравя, да го лайкнете, шернете, скрайнете, значи мене много ми се допадна песни, бе. Исто и за Зеуро, значи брат от много се труди, се извинам ако грешка го изговоря, фали да, за Зуро.
вреди да му оставим поддръжка, реално, ако правим мобед, така да. Той бил този видео, до което се запълна не забравя да го лайкнете, шерните и субскрайбнете. Ние се видим с някои наредните видеа. Много ми значи поддръжка на ваквите видеа и това е това. Проявете се на GLV на моите инстаграм профил и това е това. Поздрав!